Да. О, да. Щом сме лайв, дай продължим нататък с последния ни за днес видео гост. Айде! Да, това са солистите на русенска опера Дуета Море. И като става въпрос от името Дуета Море, как трябва да празнуваме любовта всеки ден, как трябва да се радваме на всички тия неща. Дуета Море! Не случайно се намираме пред Националния дворец на културата. Съвсем скоро тук ще бъде вашият първи голям концерт. Нашия концерт ще бъде на 8 ноември в зала 11, Люмиер. И сме изключително щастливи, че нашето турне От сърце и душа завършва тук, в столицата. В него ще участват най-големите звезди на България. Мими Иванова, Майя Нешкова, Кристина Димитрова, Милица Божинова, Квартет Славе и Нелина, Светослав Стойчев и Вайло Колев. Водещ на концерта ще бъде Николай Април. Така че ще бъде просто един истински празник за софиянци. Да влагаш сърце и душа в това, което правиш, винаги ли ще бъде увенчано с успех? Да, защото когато правиш нещо с истинско желание, с много любов, тогава нещата наистина се получават. Щом има сърце и душа, както се казва и в нашата песен, която е част от нашия първи самостоятелен албум, щом даваш сърце, щом даваш душа, тогава ти не лъжеш публиката, искрен си, откровен с нея и така си близо до нея. Тя го усеща. Схващането, че хармонията в музиката ражда и хармония в душата, идва още от античността. Лекува ли наистина музиката? Това е доказано точно така отдавна. И мисля, че нашите песни успяват да докоснат и сърцата на публиката, именно с една красива мелодия, с хубав текст. Така именно, че дано и нашите песни да лекуват. Така е. Знаете ли, хората наистина са зажадняли за хубавата българска стойност на музика. Затова ние сме много щастливи, че сме може би от единствените млади хора или от малкото такива, може би единствения дует, който продължава традицията на тази хубава, смислена стойност на музика. Казвате, че ако любовта е истинска, трябва да се празнува всеки ден. Вие как празнувате вашата любов? И с годините тези празници намаляват ли или точно обратното? И ние я празнуваме винаги, щом се събудим, щом сме тук на този свят, видим слънцето, видим любовта на живота си до себе си и сме здрави, то тогава всеки ден е празник. Бих добавил също и малките жестове, защото и те са много важни. Защо нещата, които ни правят щастливи, не правят всички хора щастливи? Ами защото всеки човек го прави различно нещо щастлив. Един го прави щастлив да направи добро, да направи жест, друг го прави щастлив кариерата, трети природата, но нека да търсим това, което ни дава щастие, което ни кара да се усмихваме, защото тогава света ще бъде едно много по-хубаво място за живеене. Нали така, Глория? Точно така. Вижте, кисолисти има русенска опера. Не съм знаел, ще отидем на този концерт задължително. Да видим как е. Любовта се празнува всеки ден. Абсолютно. Те няма да са само очевидно. Те ми изредиха имена на много такива известни изпълнители, които ще участват. Там сме, нали? Там сме. Въобще в НДК. Абсолютно. Целият месец ноември сме там, като започнем на 14-ти, да. После сме при тях. Виж колко добра идея. Ти чашка имаш. Браво. Няма, тя си я направи току-що. Тя си я направи. Да. Много креативен. Много сръчна тази кава. Е тук. Ми, е тук нещо. Както казах, всеки ден ще трябва да я хвалиме, освен красива и талантлива. Тялото Мерлин Монро в главата Мария Кюри. Да. Но аз понеже, Гава, много те обичам. Да. И да знаеш, през уикенда си мислех как да ти благодаря за всички жества, които си направила ти за нас през тези години на панела. Исках да е нещо грандиозно, да е нещо наистина голямо. И проучих процедурата, какво трябва да се направи, за да получиш ти звезда на Алея на славата. И се оказа... Кажи, Жори, че и аз съм се запътила, ма не знаех какво. Ами сравнително възможно е. Уважаемите зрители знаят, че това е една от най-посещаваните атракции в Лос-Анджелес. Дълга е 2 км и 100 метри. На нея има 2700 и малко отгоре звезди на много популярни личности в областта на киното, телевизията, музиката, радиото и Гала, телевизията. Значи, първата стъпка е някой влиятелен да те номинира. Сега, аз не, че не си се харесвам, обаче не съм сигурен дали съм достатъчно влиятелен, но трябва да убедим някой с много силни връзки в американския шоу бизнеса. Да, от американския шоу бизнес. Да. Тези, които произвеждат колбаси, не могат. Тези, които са в шоу бизнеса, трябва да те номинират. След това е много важно ти да приемеш, защото няма как да получиш звезда на славата, ако не искаш. А още едно изискване е да посетиш церемонията. Това е задължително, защото е имало само едно изключение през годините. Барбара Стрейзън преди 40-ти на години някъде, когато получава своята звезда, тя не отива, защото нещо се стресира от голяма аудитория, жива голяма аудитория. Но това е единственото изключение. И има един тънък момент, че трябва да намерим от някъде 30 000 долара. Това също трябва да...
тази сума трябва да се внесе, като половината от нея отива по правенето на самата звезда, а половината в един тръст към Холивуд, който се грижи за провеждането на... Да ми почистят звезда. Да, мисля, че то вече абсолютно е проблем. Как може да нямаш звезда все още? Ама аз се замислим за друго, бе, тази звезда, платена звезда. Ние в България тук казваме за конкурси, за не знам си какво, че има корупция. Ме това си е корупция. Ако някой заслужава, а няма пари, примерно. Ще намери спонсори, ще им дадат. 50 000 за тях. Чакай, бе. Нищо. Що не говори Стаси с Майкъл Болдуин сега, като се прибере да ми каже? А, той може. Може да предложи. Аз тази година номинирам Гала, до година ти си ми първи в списък. Добре, благодаря ти. Благодаря ти, Жоро. Да, не може да се свържем там с този онзи, който може да направи. Може. Интервюта, подарявала ми е автограф от Джаки. Да, Джак, да. Може нещо да направиш? Ще мога, ще мога. Имам познати. Въпросът е да се включим в този списък, защото всяка година само 24 души получават нова звезда. И понеже един човек наскоро беше написал в Инстаграм, защо Матю Пери няма да получи сега посмъртно звезда, трябва да минат най-малко 5 години от смъртта на известната личност, за да може да бъде номинирана. А те ги теглят, те са дълъг списък, 24 на година, джуркат ги. Не, да, някакъв джуркат. Някакъв принцип. Аз искрено се надявам, Гала, все пак да гледаш кадрите, че повечето са с близки, антураж, компания, така, да, да не ни забравиш просто като отидеш сама на тази. Ние до там да стигнем. И въпреки това не съм сигурна дали искам да ти го причиня, защото славата си е слава, а сега... Не. Просто има си голям товар върху това, наистина да имаш там звезда. Особено сега, след като прочетох книгата на Бритни Спирс, не знам дали има тя звезда, но просто за първи път така видях какво означава да имаш слава и как се отразява на плещите. Ние живеем с Гала 4 години. Ти Бритни Спирс чакаш да ти покажа. Къде е Бритни Спирс, къде е нашото Бритни? Черпя от извора, но защо ви казвам? Защото пък има едно интервю на Селена Гомес за фалшивата слава. Искам да ви кажа просто, че наистина това, което преживяват хората там, ние бледо може да разберем, в което тя е абсолютно искрена към хората, които я гледат. Разбира се, във всяко интервю те питат какво искаш да пожелаеш, нали, на хората, които ни гледат, на зрителите. И тя каза, ами, много бих искала да ви кажа да оставите мобилните си телефони и да излезете от социалната мрежа, но предвид времето, в което живеем, това е невъзможно. Но тя казва нещо, което ние също сме го коментирали много на панела, как... За всяка снимка, която е публикувана и видео, ти не знаеш реално наистина какво се случва. Този човек дали е толкова щастлив, колкото изглежда на тази снимка. Дали, наистина е така в хармония със себе си и го предава, или е просто защото знае, че ще си продаде своя продукт и себе си по-добре. Така че тя каза, че единственото сигурно и истинско, това сме самите ние. Така че това е на което може да разчитаме и по-малко да ползваме телефоните си, повече да сме в реалния живот. На мен ми е малко странно Селена Гомес, която доскоро беше най-следваният човек в Инстаграм, мисля, че Скалата и още някой я изпревариха, да ни казва да си ползваме по-малко телефоните. Това е все едно някой, който има месаренца, ни казва спрете насилието на животни, ящите броколи. Еми, може вече да се разучава, защото да си дава сметка. Да, знаете, че тя понесе много хейти за начина, по който изглежда, и там покрай Хейли Бибър и Джъстин Бибър. Аз мисля, че точно тя е човека, който трябва да говори за това. Не знам, в Холивуд имам чувство, че всички са за психолог. Всички някакви драми, проблеми. Да, не е само Холивуд, но там особено. Излизат книги, излизат филми, излизат откровения. Всички са закъсани. Ясно, еми при нас не е малко. Не е с мащаба на Америка, със сигурност. Не е само Холивуд, това, което Криси казва. Там имам чувството, че ако не ходиш на психотерапевтите от някакви ранни млади години, вече не, че съм против, напротив. Мисля, че всеки човек, който има нужда, не трябва да се притеснява да отиде да търси помощ. Там обаче се оказва, че май няма някой, който да няма. Аз се разбирам, защото ако прочетете книгата, за това, което е ежедневие, тя е подложена не на психотерапевта, не знам, на два часа. Ама искам щастлива книга, бе. Искам някой най-накрая да напише колко е щастлив. Роме, ти на Бритни без да четеш книгата, виждаш. Еми, казвам, че няма да пиша накрая. Айде, Гала, напиши щастлива книга. Книга с лицове за Гала. О, майко, книга с вицове да не пишеш. Книга с вицове за Гала. Книга с вицове да не пишеш, да. Добре, айде след малко ще трябва да видим реклама. След малко ще чуете време ли ми е да пиша книга, какво казват звездите. Време ти е. Имаш ли това северно сияние? Дали вихра го е отчела? Югоисточно. Стига с това северно. Югоисточно. Каквото там е сияние червено.